поне 4 функции, поне 4 стандарта, които трябва да бъдат покрити. Т.е. когато говорим за планиране и подбор, например, вътре към него добавяме още 3 стандарта. Т.е. във всяко от тези комбинации, които виждате, които са близки до практиката, планиране и подбор, учене и развитие, администриране, персонала, възнаграждение и признание или генералист, във всички тях имаме задължително покриване на 4 стандарта. Като виждате, че за генералиста или бизнес партньора са включени важните базовите функционалности или стандарти, които очакваме да се покрият. Това са планиране и подбор, учене и развитие, трудови отношения, трудово представяне и възнаграждение. И те са с еднакво тегло в финалната оценка, докато за всички останали 4 стандарта имаме за четирите други специализации имаме водещ стандарт, който е с най-голямо тегло от 40% и още 3 други стандарта, като 2 от тях са дефинирани като свързани близки до водещия и последния, четвъртия стандарт даваме възможност на всеки от колегите да избере стандарт по избор, който е най-близък до неговия опит и практика до момента. Това е логиката на специализацията и всъщност тя много добре работи до момента от нашите наблюдения. И така вече до тук беше идеята и модела на програмата. Сега влизаме в самия процес. Как се осъществява? Разработена е платформа, онлайн платформа, която се достига с специална парола от всеки кандидат и целият процес минава в онлайн режим. Етапите, през които се преминава, са първо се попълва един формуляр, форма за кандидатстване онлайн, на база на който след уточнение с кандидата като подготвителна фаза прецизираме действително отговаря ли на нивото, което той би желал да покрие, нивото за сертифициране, специализацията, след което след заплащане на съответната такса започва работата като основната. Целият процес по време на сертифицирането се подкрепя и от страна на ментор, който се определя. След малко ще уточним как се извършва и това. Това е подготвителната работа. Също има и ръководство за самоподготовка в системата, което кандидата вижда. И след това следват поредица от конкретни инструменти за оценка, които трябва да се изпълнят в онлайн режим. И след извършването им се финализира с провеждане на сертификационно интервю, среща с комисията, която взема официално решение за връчване на сертификат, предложително решение, връчва се сертификата и не на последно място след това очакваме поддържане непрекъснато професионално развитие на всеки сертифициран колега, което е една от целите ни, т.е. не еднократен акт, а да създадем една среда е една общност, която заедно се развива, подкрепя асоциацията и самите нас като професионалисти. Ето ги ролите на сертифициращите, т.е. от всичките 10 колеги, които са сертифициращ орган или сертификационен съвет, за всеки кандидат на ротационен признак избираме 4 колеги със следните роли. Ментор, който през цялото време на сертифицирането подкрепя кандидата, от започването до финализирането, до стигане до комисия по всички етапи, е на разположение за съвет. И комисия сертификационна 3 члена с председател и 2 оценители, която по време на процеса не общува с кандидата, освен онлайн, четейки неговите разработки и материали. И срещата с кандидата се осъществява всъщност на финала с провеждането на сертификационното интервю. Ръководството за самоподготовка, което има на разположение всеки кандидат в системата, служи за да го въведе в детайли в всички стандарти, тяхните индикатори, с които те се описват, всичките 10 стандарта, като за всяко от нивата има отделно ръководство и то с различна степен на сложност изисква и очаква прилагане на тези стандарти и съответно познаване като знание, а също и умения или опит, които искаме да бъдат доказани.
Така че ръководството представлява 20, около 20 страници материал, който е разделен с два раздела. 10 страници знания и 10 страници за умения. И във всяко от тези раздели всички 10 стандарта са описани с съответните индикатори към тях и какво се очаква да знае кандидата на съответното ниво. Това е цялата картина на инструментариума, т.е. оценките, които се извършват по време на процеса на сертифициране по нива. Т.е. в първо и второ ниво, първия инструмент, с който правиме верифициране на знания, е два типа теста. Единият е общ и другият е специализиран. Тези тестове се правят за колегите, които са за първо и второ ниво. Следващата стъпка е онлайн практическа задача или казус. Виждате в табличката, първо и второ ниво имат по две задачи с различна степен на сложност, а за трето и четвърто съответно са казуси, защото са малко по-подробни и сложни. Казуси, които са съответстващи на нивото. За трето ниво са 4 казуса, за четвърто ниво са 6 казуса. След като се премине положително през тези етапи, след малко ще кажа праговете за успешност, следващата стъпка е разработване на портфолио. Това портфолио е фокусирано, структурирано да представи знанията, но също и уменията, придобитите умения на кандидата. То се оформя в една екселска таблица, ще я покажем и нея. И всъщност това изискване важи за второ, трето и четвърто ниво да се разработи портфолио. Там също се доказва опита с прилагане и на документи към това. И финалната фаза, т.е. финалният етап от сертифицирането е сертификационното интервю. Минаваме, може би, към интересната част, която очакват колегите, а тя е да кажем малко по-конкретно няколко примера как изглеждат инструментите. Започваме с тестовете. Тест, първи или общия тест, включва 36 въпроса. И ето, тук сме направили един примерен такъв въпрос, за да покажем как изглежда системата. Предстои откриване на новата учебна година във висше учебно заведение във вашия град, която ще постави специалистите, ще подготвя специалисти във вашата област, това как ще се отрази на бизнеса на вашата компания. И всъщност, щом е тест, в него се очаква да се избере един от верните отговори. Т.е. винаги имаме 4 посочени отговора и кандидата би следвало да посочи по негова преценка кои един или повече отговори са верните. Съответно, това, което виждате вляво, е картина, която ние като комисия виждаме. Тя ни дава една обща представа за представенето по време на теста. Т.е. в зелено са верните отговори, в жълто са отговори, които частично са признати и в червено са грешните отговори. В случая с този кандидат, той е посочил един, а верните са два отговора, затова виждате горе първи въпрос и в жълто. И съответно оценката, която виждаме, е 67% от 100 възможни. Т.е. диапазона на верифициране, на оценяване на тестовете между 60 и 100% се счита за успешен тест. Т.е. минималният праг, за да е успешен теста и този следващия, е 60%. Минаваме към втория тест. Това е специализираният тест. Той вече не е дълъг. Тук се включват 10 въпроса и те съответстват на областта, която е избрана, специализацията, която е избрана. Явно този въпрос може би е бил на колега, който е избрал учене и развитие, защото става въпрос за таланти. И въпросът е неуспехът на нов талант в организацията, на какво може да се дължи, може да се корени в... И тук са дадени 4 възможни отговора. Кандидата е дал 3 вярни, а те са 2 вярни, така че отново имаме в жълто горе индикация, че частично верен отговор имаме. Имаме тук 62%, т.е. отново имаме покритие вярен успешен тест. Това са двата теста, които са за първо и второ ниво, както казахме. Ето сега един пример за практическа задача. Тя е за второ ниво. Значи за първо ниво също има 2 задачи. Те са малко по-леки, за второ малко по-сложни, но са практически задачи, а не казус. Ето я примерно как би звучала една конкретна практическа задача. Вашата компания започва активна кампания по ежегодно привличане на таланти от висши учебни заведения. Вие сте натоварени с задачата да подготвите всички необходими документи в тази връзка. В рамките на 60 минути
Първо определете какъв документ между стажант и организацията ще фиксира договореностите. Стажът ще бъде 3 месеца и трябва да се засече за трудов и осигурителен стаж. По време на стажа участните ще получават стипендии в размер на една минимална работна заплата на месец. Второ, необходима ли е длъжностна характеристика и се аргументирайте. Трето, как трябва да се структурира програма за въвеждане на стажантите, кой да я реализира от страна на организацията и се аргументирайте. Тоест, във всеки от инструментите се разполага с 1 час или 60 минути. В случая вече не е тест, а се очаква колегата, влизайки в системата, прочитайки, веднага да започне да отговаря в рамките на 60 минути и очакваме по всеки от трите въпроса да имаме отговор, разсъждение, които след това комисията ще прочете и ще оцени. Така че така изглеждат практическите задачи. Минаваме към казусите. Приготвили сме 3 казуса. Единият в областта на трудовите отношения, другият в областта на учене и развитие и третия – организационно развитие. Всички са интересни, различни и изведени от практиката. Ето ви този първи казус. Вие сте ръководител човешки ресурси и изправени сте пред следния проблем. Станимир Василев е бивш служител на фирмата, възстановен на работа от съда. Защото преди, аз го резюмирам, преди по време на работата си във фирмата той е регистрирал синдикална организация, спазени са формалностите, т.е. информиране работодателя за това, че той е ръководител на синдиката, но HR колегата е разбрал за това в процедурата на уволнение и въпреки това е уволнен и съответно се да го възстановява. Следващата седмица Станимир предстои да се върне на работа, но ръководителя на фирмата и прекия му ръководител заявяват, че не желаят Станимир да работи в компанията. И ето сега казуса за нас като професионалисти. В рамките на 30 минути направете следното. Дефинирайте проблема, кои са стъпките, които ще предприемете за анализ на ситуацията, какви са възможните решения според вас и какви биха били последствията от тези решения, кое е оптималното за организацията решение. По принцип, при всеки от казусите, какъвто и да е той, има най-често представяне на ситуацията в компанията, конкретното питане към HR професионалиста и винаги в тази конфигурация очакване за подробен, аргументиран отговор. Дефиниране на проблем, възможни решения, оптимално решение. Тоест, това е логиката, по която се работи. В рамките на 60 минути, отново 1 час, се очаква отговор, който после се изчита и оценява от тричлената комисия. Ето го втория казус. Учене и развитие. Софтуерна компания, която разработва бизнес софтуер за кол-центрове. Екипът е стабилен, малко текучество, компанията е с устойчиво развитие, пазарен лидер, структурата на компанията е плоска, т.е. първия раздел целият представя компанията в подробности и втория абзац вече дава насоченост към HR проблема. Вие сте HR менеджер, звъни ви ваш колега от Баух, т.е. друг HR менеджер от друга компания и ви казва, че е получил автобиографията на Петър Петров, който е служител на вашата фирма. Петър е кандидатствал за същата позиция, която заема при вас. Той е дългогодишен ваш служител, винаги е показвал отлични резултати в работата, прекъркуител и колегите също са давали отлични оценки. Т.е. имам един талант, който рискуваме да загубим. Компанията, която е кандидатствал, не е пряк конкурент, но е подизпълнител на ваши проекти, може лесно да доработи собствен софтуер и да се опита да краде клиенти от вас, стига да има човек като вашия служител, таланта Петър. И сега колегата HR, който ви е звънял, търси референция, защото планира да назначат служители. Всъщност това, което прави, осветлява кандидата пред нас, е за да му помогне по-бързо да вземе решение в полза на новата работа, да приеме офертата им, защото знае, че пътищата му за връщане, оставане до сегашната компания са застрашени или невъзможни. Тоест виждате една наистина много реална ситуация, много подробна и отново се очаква в рамките на 60 минути колегата, който кандидатства за четвърто ниво, всъщност ще е този казус, да отговори как вижда проблема, какви решения би предложил и кое е най-доброто решение за компания. И още един последен, трети казус в областта на организационното развитие. Те са дълги казуси в случая.
съм обобщила по-кратко представянето на ситуацията в компанията, защото страницата нямаше да стигне, но става въпрос за следния казус. Вие сте директор човешки ресурси в строителен холдинг. Основната специализация на холдинга е пътно и мостово строителство, реконструкция, изграждане на високи сгради, укрепване на планински участъци от инфраструктурата. До този момент управлението на основната дейност на фирмата е разположено в София. Новите планове са за участие в строежи в магистрала Хемус и панорамен път Варна-Бургас, вследствие на което компанията е взела решение за преместване седалището в Варна с закупуване на конкурентна фирма. Конкурентната фирма е с по-малко служители, но добра, бърза и гъвкава при участие в тръжни процедури. Ключови специалисти на холдинга, които са в София и трябва да отидат в Варна, са строителни инженери и съответно специалисти по бизнес развитие. Това е казуса като ситуация в компанията, а проблема при HR е следния. За вас, като директор човешки ресурси, на вас е възложена задачата да обедините персонал на двете компании, да изградите нова организационна култура и оптимизиране на човешките ресурси, подсигуряване на необходимия персонал, а съответно и освобождаване на част от служителите. Какво ще направим? Отново имаме 60 минути, отново имаме трите очаквани етапа на анализ, т.е. дефиниране на проблем, предприемане, анализ на ситуацията, възможни решения и оптимални решения. Така че надявам се с тези конкретни примери за тестове и задачи и казуси да сме показали малко по-добре и по-конкретно как изглежда инструмента, за да могат колегите сами да добият представа това как се биха се справили. Сега няколко думи за портфолиото, което също казахме, че е етап от оценяването. Неговата цел е да се съберат доказателства, с които да се верифицира опита, разделен като набор от знания, но и набор от опит и умения, правене на нещо и доказване на това умение. За съответните стандарти, прямо нивото и специализацията, която избрал кандидата. Това нещо се случва в една таблица екселска, попълва се със съдействие на ментора, проверява се и се качва в системата, след което вече е дума на комисията да го прочете и да го оцени. Портфолиото изглежда всъщност по този начин като таблица, като оформление. За второ ниво има 4 стандарта, за трето ниво 6 и за четвърто ниво 8 стандарта, по които се работи. В тази логика съответния стандарт и вътре в него, както и в ръководството за самоподготовка, съответно по всеки индикатор да се опишат знанията, т.е. в случая сме ви дали пример с организационно развитие и в раздела знания, методология по организационно развитие и съответно в дясно следва кандидата да опише какви знания има в тази област и отдолу същата примерно за четирите стандарта и няколкото индикатора към тях. Същото се повтаря и за умения. Участвал съм, анализирал съм, разработвал съм, изготвил съм и да приложи съответно някои от тези документи и могат да се и добавят при поискване от ментора или комисията. След като минем успешно всички етапи с праговете, които споменах за тестовете и задачите, при портфолиото всъщност преминаването е с да или не, т.е. там не е оценка като стойност, а е с да или не. Стигаме до финала, до сертификационното интервю, което, както споменах, се случва в присъствието на сертифицирания колега и тричленната комисия за сертифициране. Поканва се и ментора, но той само е гост, той не задава въпроси и не разговаря. Минава се, разговаря се за мотивите на колегата, за неговата кариера, за неговите представи за бъдещето му като HR колега. Говори се и за различните инструменти, през които той е минал по преценка на комисията. Но това, което мога допълнително да кажа, е, че е много полезно. Колегите излизат от тази среща винаги много доволни, защото получават съвети от опитни членове на комисията, провокации и също идеи за това какво още могат да развият. А минаването през инструмента и писането дори на портфолиото е един такъв хубав анализ на това, което си вършил, че всъщност много често е положителна изненадата колко неща са минали през нас и колко неща знаем.
Така че наистина един много положителен процес и един етап на развитие. Финализираме с решение за сертифициране, с да или не, за връчване на сертификат. Самото връчване на сертификата става или служебно, или предпочитаме официално на някой форум на асоциацията. И също имаме идея да работим в посока ресертифициране, т.е. след 5 години да видим колегата в тези 5 години какво като активност е направил както в кариерата си, така и като член на асоциацията, но също и като член на сертифициращата общност, за която споменах. Започнахме при нея с срещи регулярни, измисляме теми, които да са полезни взаимно и на колегите сертифицирани, сертифициращи се, а и ние като орган, т.е. правиме си общи интересни срещи, измисляме теми, които са полезни и заедно се развиваме по този начин. И с това мисля, че всъщност следейки времето, влязахме в рамката на договорното и можем да минеме към въпроси, които са породили нещата, които ви споделихме. Така че заповядайте да видим всъщност има ли ваши въпроси. Това, което мога да кажа също е, че имаме на сайта 15 въпроса и отговора, които най-често се случват. Един от типовите въпроси, които и част от кандидатите, които не покриват условията и нямат достатъчно опит, е очакване, че това е един процес на обучение. Тоест, тъй като има компании, които предлагат обучение с сертификат, което не е сертифициране в смисъл, в който ние говорим, тоест, там не се доказват знания и умения, само се получават знания и документа, който се издава, също се нарича сертификат. Може би това е една от причините колегите да смятат, че това е на обучение. Тоест колеги, които току-що са завършили или имат по-малко от една година опит и с тях разговаряме и ги отлагаме да понатрупат още опит и тогава да се сертифицират. Така. Показаните казуси за кое ниво се отнасят, пита Петър. Значи те са различни. Казусите специално са винаги за трето или четвърто ниво. Тоест те са, за това се казва казуси, като при първо и второ са практически задачи. Тоест различни са, тези бяха в три области. Едното беше трудови отношения, другото беше организационно развитие. По-скоро последните два са за четвърто. А първия, който беше малко по-лек трудови отношения, би могъл да се случи и в трето и в четвърто. Но подобни са. Сега да видим, имаме ли друг въпрос. Така, не мога да видя друг въпрос до момента. Така, ето ми въпрос. Преподавател съм по управление човешките Венета. Преподавател съм по управление на човешките ресурси, ръководя магистърска програма по учера в Държавен университет. Кое ниво на сертифициране бихте ми препоръчали? Аз всъщност по-настоящем съм и на менеджерска позиция в университета. Значи, тук имаме съчетание на менеджерска позиция, ако ние имаме 3 години опит в менеджерската позиция, това означава, че можем да говорим за трето ниво. И да се сертифицираме като менеджер, защото всъщност при менеджерската позиция очакваме да има подчинени колеги под съответно, за да отидем на сертифициране на трето ниво. Така че малко е по-специфичен случай. От друга страна имаме знанията по учера, а имаме практиката като менеджер. Така че предполагам, че тази комбинация ще ни насочи към готовност за трето ниво. Сроковете за сертифициране, да, те бяха, всъщност е редно да бъдат обявени. Сроковете са за първо и второ ниво са 3 месеца, до 3 месеца, а за трето и четвърто до 6 месеца. Това е диапазон. Но чистото време, което човек би следвало да отдели, са ден до няколко дни. Защото, всъщност, виждате всеки инструмент, чистата работа е 1 час. Т.е. може да се седне пред компютъра в почивни дни, вечер, за 1 час човек да се съсредоточи, когато не е уморен, знанието и опита си ги има и да съответно да мине през процеса с етапите и трябва да по-напише портфолио.
Така че чистото време не е тези 3 месеца, това е диапазон за първо и второ ниво и 6 месеца за трето и четвърто. Има ли периоди, в които се сертифицира и може процесът да стартира по всяко време? Процесът може да стартира по всяко време, кандидат по кандидат. В началото, когато в 2015 започнахме с програмата, имахме голяма група и направихме общо стартиране и въвеждане и среща с тях, а от тогава вече правиме с всеки кандидат комуникация, уточнения и стартираме по всяко време. В момента имаме 7 човека в процеса. Вчера, утре имаме човек, който стартира, т.е. наистина сме отворени и нещата са постоянни като възможност за старт. Каква е международната значимост на сертификата? Сертификата е всъщност основно за нашата практика. Той е базиран на казуси и трудово законодателство българско и това го отличава от другите голямите международни познати програми CIPD и американската ШРИМ, но всъщност той е и с наша практика, с наши случаи и с наше законодателство. Така че би следвало да не търсим международна значимост в този смисъл. При изготвяне на портфолиото, какъв тип документи имате предвид, че се предоставят като доказателство на описаното? Примерно, участвал съм в... изготвил съм длъжностна характеристика. Може да искам да видим как изглежда да я присложите. Вътрешна комуникация. Участвал съм в разработка на проект. Внедрявал съм нещо и всъщност моя принос или аз съм бил част от нещо и да се приложи. Мога да дам също и пример, в който тъй като има компании, където нещата се дефинират със степен на конфиденциалност, ние отидахме в компанията и разгледахме документите на място. Ставаше въпрос за четвърто ниво и не изискахме голяма папка, която да ни се изпрати, а ние отидахме на гости в компанията, седнахме в една зала, разгледахме документите и по този начин верифицирахме нещата. Тоест, документите могат да бъдат според това, което описвате, че сте работили. Няма как да ги изреда така свободно, но те доказват участие в нещо, за което пишете, че имате опит. Има ли някъде други свободно достъпни казуси и примери, които могат да се прочитат за самоподготовка? Не, защото идеята не е да заучите казуса. Идеята е вие да влезете в ситуация и да разсъждавате на база на това, което знаете и това, което в момента сте натрупали като опит. Тоест, в ръководството за самоподготовка много аргументирано са описани за всеки стандарт индикаторите и какво съдържат те, и те достатъчно подсказват, за да си структурирате в тази област какво знаете, какво можете да си спомните. То ще помогне за портфолиото, а вече при казусите се разсъждава. Всяка ситуация е... Не е въпрос да упражнявате казус, защото другия ще се има различен. Това са практики, това са допускания, какво би се случило или какво вие считате за правилно и защо. Тоест, вашето разсъждение или сте го преживяли, или от знанията, които имате, ако сте в тази ситуация, как бихте постъпили. Това е идеята. И може, ако не е изчерпателно по време на интервюто, колегите от комисията да доизяснат нещата, но е задължително да се покрие някаква степен, за да се мине този праг от 70% задоволителност на разсъжденията и на аргументите в отговор. Закъснявах, така не чух цената на различните нива. Цената на нивата не сме я обявили, но тя има и на сайта, но мога да я съобщя. Тъй като първо имаме две възможности за заплащане на таксите, те са или еднократно входящо заплащане, или разсрочено плащане на три пъти. И съответно при първо ниво е 800 лева за сертифициране, второ ниво е 1100, трето е 1500 и четвърто ниво е 2000 лева. Това е сумата. Когато е разсрочено, има съвсем малко завишени с проценти от разсрочване. Да. До тук сме май готови с отговорите, ако няма други.
Не виждаме. Още някой да има нещо да попита. Надяваме се, че срещата ни по този начин е била успешна, защото спестихме време да се събираме в зала. Винаги сме на разположение. Нашите координати на сайта ги има и в платформата. Може спокойно да разглеждате и винаги можем да се чуем и да влезем в малко по-конкретен разговор, уточнение, всякакви въпроси, които в момента не сте успяли. Така че ви желая успех. Благодаря, че отделихте време и ще се срещаме отново.